За да почна да създавам кръстословицата, трябва съответно да активирам програмата Hot Potatoes, което правя в момента, и да си избера съответния potato. G-Cross прави кръстословиците. Кликвам върху G-Cross. Така. Предварително съм си приготвил материалите за тази кръстословица. Ето ги, материалите са един файл в Word, където най-отгоре имам заглавието, след това имам имената на тези личности, които трябва студента да открие, а това, което следва отдолу, са дефинициите, които биха помогнали на студента да открие в кръстословицата съответното име. Най-напред ми трябва заглавието, копирам си го, идвам тук и ето в тази кутийка го пействам, или мога, разбира се, да го напиша. Това ми е заглавието за кръстословицата. След това трябва да генерирам таблицата с отделните кутийки, където ще бъдат разположени буквите и съответно думите, които се търсят. Кликвам ето тук на тази лупичка, за да създам такава решетка или такава таблица. Тук на това място най-напред трябва да вкарам думите, които студентите трябва да намерят. Тоест, връщам се на моя Word файл и си вземам, копирам си тези имена. Съответно, ще ги пейстна ето тук. Ще дигна курсора да е отгоре. А тук имам максимум grid size 30. Това показва колко кутийки ще бъдат използвани. Колкото са по-малко, толкова е по-добре, тъй като ще ми бъде по-нагъсто кръстословицата. Тук могат да се правят различни опити, докато се попадне на оптималния вариант. Аз предварително правих тези опити и констатирах, че оптималният вариант е 15, така че отивам директно на 15. Така, и кликвам върху бутона Make the Grid. Ето, кръстословицата ми така, както ще се показва, почти по същия начин вече е готова. Тук виждам Лев Виготски е хоризонтално, Джон Брунер е хоризонтално, Иван Павлов е вертикално и така нататък. И сега трябва да кликна на бутона Add Clue, за да почна да прибавям съответните дефиниции. Кликвам на него, кликвам на Лев Виготски и трябва да взема дефиницията му. Връщам се в Word и това, което касаеше Лев Виготски, да го намеря, социалния конструктивизъм, ето тук, това го копирам и го пействам тук. Давам му OK, ето то се вижда, че вече е нанесено. Кликвам на Джон Брунер и отивам да търся за Джон Брунер съответната дефиниция. Тя е ето тази, ако не се лъжа. Да, копирам я, кликвам вътре, Paste, OK. Продължавам с Жан Пиаже. По същия начин, след това ще сляза долу, за да направя за Иван Павлов и за Скинър и най-накрая ще му дам OK. Това ще го направя извън записа и след това ще продължим. Така, вече съм на етапа, където всички дефиниции са нанесени. Трябва само да кликнем върху бутона OK. Тук нататък важно е да съхраня този файл. Давам му име учене. Да, примерно това. Давам му Save. Така, ще го заместя в файла, който съществува. И стигам до момента, в който ще видя пред себе си създадената кръстословица. Още веднъж кликвам на Save, за да запиша последно, ако някакви промени съм правил, и кликвам ето на тук на номер 6 или на паяжинката, за да експортирам файла, който в момента е Hot Potatoes файл, ще ми стане на и HTML файл, т.е. файл, който може да бъде използван в интернет. Кликвам
трябва да му дам, може да му дам името, което си поискам, може да остане същото име. Давам го същото, учене, HTML сам си го е прибавил, давам му Save. Съществува такъв файл, да, ще го запиша върху него. И сега разглеждане на упражнението в моя браузър. Според бързината на вашия компютър ще ви се отвори във вашия браузър. Ето, така създаденото упражнение е изпълнимо на нашия компютър. Или ако